Здравейте, приятели! Намираме се в офисът на нашите партньори от ДСО, където се срещнем с изпълнителния директор Никола Александров и Божидар Николов, който е студент в софтуни, а вече и джуниор и един девелопър в ДСО. Здравейте! Много ми е приятно да сме тук днес. Честито за новата работа. Как се чувстваш? Ами супер! Това е ново приключение, опитвам нови неща, запознавам се с нови хора. Така, въведохме в бизнес-средата и чувствам се добре. Много се гордеем с студентите, които са постигнали това, което ти успя да постигнеш. След по-малко, т.е. малко повече от година учене, ти успя да започнеш работа като PhD девелопър в ДСО. Какво те мотивира да стигнеш до тук? Мотивираме самия интерес за това да се развива в тази сфера. Като цяло това е една изключително интересна тема. Непрестанно търпи развитие, трябва да се запознаеш с нови технологии, също така самото решаване на даден проблем и когато успешно осъществиш изработката на решение, това ти дава едно огромно удовлетворение, което малко професии ти го предоставят, поне така това е моето мнение. И чувството е хубаво. Да знаеш, че си помогнал и че си направил нещо. Супер. А кой е най-скъпият ти спомен от софтуни? Може би на Наков бисерите. Това ще е, може би, най-незабравимия момент, защото това, което да си кажем, друг лектор не си е позволял да пуска чак такива базици. Нали. Случвало се по време на лекция, късно вечерта е в 9 часа, вече става 10, ти си малко отекчен, нали, заспиваш, малко ти е скучно, нали, нормално е, все пак 4 часа да стоиш и да поемаш огромен обем информация, нали, човешко е, по едно време да се отпуснеш и да изпуснеш така ездата. И той като пусне така, като направи някаква шега. И моментално ти приковава вниманието отново. И така, нали, пак да се заслушаш него, макар и за кратък период, все пак да. И му се получава да. Благодаря ти. Сега се обърнем към господин Александров. Разкрити ни малко повече за компанията, какви услуги предлагате, кои са някои от по-големите ви клиенти? Добре, ние сме интернет-маркетингова компания. Работим вече повече от 7 години. Основани сме 2007 година. Към този момент имаме дългосрочни договори с над 60 компании от България и от света. Някои от компаниите, с които работим, са в сферата на образованието, в сферата на информационните технологии. По-разпознаваеми брандове са Yorkville Education Company, която е така един много ренобиран университет в Канада. Торонто Film School, работим също с техния институт, нещо като технически институт, само че в Канада, в Торонто. Имали сме клиенти от UK, които са най-големите хостинг провайдери. А иначе от България по-разпознаваемите брандове са в момента, в които работим MetLife, които са всъщност световен лидер в сферата на живота и страховането. С HDI също работим с просто доста клиенти са имали така общи проекти. Сферата на услугите, които предлагаме, са интернет-маркетинг, т.е. SEO, PPC advertising, Facebook, social media маркетинг и, разбира се, web development, което всъщност Боби намери неговото място в нашия екип. Да. Добре, ние искаме да ви зададем един малко по-нестандартен въпрос, като ви върнем малко назад във времето. Да. И именно, като бяхте малък, какъв точно мечтаете да станете? Ами, като бях малък, мечтах да стана изобретател. Колкото и странно звучи, може би понеже моите родители са инженери и така съм си представил, че всъщност това да си инженер е нещо като да бъдеш изобретател и така мечтах се да се сътворявам някакви неща. Това така и не се случи, но се случи други неща. Да. Добре, ами кога започнахте кариерата си и като цяло вече след като имате успех, каква е вашата собствена дефиниция за думата успех?
Ами, започнах кариерата си още в ранните ми студентски години. Тогава всъщност се занимах с тотална различна дейност, пак сферата на информационните технологии. Но да се дефинирам като успешен човек, по-скоро да ви, защото било твърде самоубедено. Но според мен е по-важното човек да трупа опит и да трупа стойност в себе си. И съответно успех е нещо като страничен успех, който рано късно те застигне по един или друг начин. Ясно. Много ви благодарим за гостоприемството и за това интервю и желаем успех. Благодарим. Успех.